История от морето. Истината е, че не е за първи път сме там. Да не кажа, че всяко лято има по някой такъв репортаж от Русалка. Сега казвам добро утро на Валентин Попов, председател на управителния съвет на Синдикалната федерация на служителите в МВР. Здравейте! Здравейте, добро утро и на вашите зрители. Ще говорим, разбира се, за кадрите с полицейско насилие, това, което се случи миналата година по време на протестите. Гледахте ли вчерашното заседание и изслушването на вътрешния министър в парламента? Част от него успях да гледам, да. Какво разбрахте от информацията, която беше дадена? Вижте, за да не навлизам много навътре и много в детайли, искам да кажа едно, чест прави на министъра, че започна изслушването си с едно предупреждение към седящите в пленарната зала. Да не се прехвърля това, което са извършили няколко служители от МВР върху всички останали. Да, аз също бих апелирал за това, защото българите имаме навика да генерализираме. Което в случая е по-скоро. Със сигурност обаче това, което правят ето тези хора в кадрите, които виждаме и в момента, хвърля сянка върху цялата система на МВР и това няма как бъде избегнато. И тази сянка, точно тук е важното, което обаче кой знае защо остава някъде в страни в сянка. Кое е? Виждате ли, ние се фиксираме върху конкретния проблем, а не върху това от какво е резултат този проблем. От какво е резултат според вас? От състоянието на МВР. А то е резултат от какво? Което хич не е добро. А, е тук вече ще трябва да се обърнем към хората, които са минали през тази зала, където вчера вървеше и слушването. Да ви предложа няколко възможни отговора. Неадекватни политически решения. Точно. Проблеми с обучението на служителите. Това вече е отново следствие. Вижте. Проблеми с подготовката. Почти всеки министър, който идваше на тая длъжност, започваше реформа в МВР. И въпреки това, през последните 20 години, това министерство така и не беше реформирано. Това е проблема. Големия проблем. Всичко останало са резултат от него следствие. Конформизъм, зависимости, невъзможност за кариерно израстване, да, ако не... Да, всичко това и още, всичко и още, е вярно, и още, да. Сега, аз ви попитах какво чухте и какво ново научихте, защото мен ме впечатлиха няколко неща. Първо, тази проверка, която е направена и която завършва с няколко административни наказания. Дисциплинарни. Полицията, да, дисциплинарни. Полицията проверява полицията. Какво очакваме в такъв случай? А вижте... Адекватност, дали очакваме? Нашата организация винаги е смятала, че върху МВР е добре да има един постоянен граждански мониторинг и контрол. И то не само от Народното събрание, което вижте форма на граждански контрол. Има различни варианти, но трябва да се седне и да се мисли по темата. По нея не се мисли. Да. А иначе на вас как ви се сториха тези наказания, които и вчера чухме? Значи за присъди не говорим, защото наказанията няма. Са... Но наказанията като наказания. Над средните. Някои от тях са една степен или две преди уволнението. Не мога да коментирам дали са достатъчно тежки или не. При всички случаи превишаване на правомощия имаше, то е очевидно тия кадри. Това превишаване на правомощия може да е дисциплинарно нарушение, за което се налагат тези наказания. Може да е престъпление, но това вече е проблем не на нас като синдиката, на други... Но на вас като специалист от кадрите стана ли ви ясно какъв е отговора? Дали е нарушение като за дисциплинарно наказание или е, как да кажа, престъпление като за присъда? Ами вижте, това го решава прокуратурата и съда. Съда, да. Добре, ако ви попитам кой е виновен за цялата ситуация, която се създаде, какво ще отговорите, защото имаше политици, които казаха полицаите на място, те решават, те отговарят. Имаше други, които казват техните ръководители, както и включително и така политическите върхове. Вижте, в управата на държавата. Най-вероятно истината не е в единия край, както обикновено някъде по средата. Но аз ще се върна към това, което казах преди. Преди полицая да излезе на работа, са се случили много, много, много други неща. Бил е селектиран като кандидат за работа. Бил е приет, бил е обучаван. Това обучение продължава и по времето, когато той вече започва да си поема функции, да си изпълнява задълженията. Евентуално се развива в кариера. И ако във всичко това нещо, във всичките тези неща, етапи, понещичко куца,
Риска да се получи този резултат се увеличава. А то наистина куца във всички тези етапи. Искам да ви кажа още нещо, което съм го повтарял много често и би трябвало вас като журналисти, вашите колеги да ги интересува много, а пък съм виждал, че сте имали проблеми в тази област. МВР в някои отношения е класическата черна кутия. Виждаме какво има на входа, виждаме какво има на изхода, а какво става вътре в системата, как става и защо става, за публиката, за гражданското общество остава неясно. И вие и ваши колеги, предполагам, сте имали сериозни проблеми с дирекция Пресцентър. Ами, МВР, те, да, която сигурно, общо взето служи само за отказ за даване на информация. Различни периоди от време, различен почерк и, как се казва, начин на работа, но последно да ви попитам, понеже и тази тема много се коментира. Според вас на площада миналата година имаше ли хора, които не са служители на полицията, а са представители на частни структури? Аз в чието ръце е поверена сигурността на всички аз там? Аз лично не съм видял такива твърдения, срещам из медиите, но това подлежи на доказване. Според мен, ако наистина е имало нещо такова, идиотщини, аз дълбоко се съмнявам, че изобщо е възможно. Добре, благодаря ви, Валентин Попов, председател на управителния съвет на Синдикалната федерация на служителите в МВР. И наистина, още веднъж уточнението. Със сигурност, хиляди почтенни хора работят в системата, но нека тя не бъде черната кутия, за която вие говорите. Благодаря ви. Приятен ден, успех.